Здравейте, дами и господа, хора и извънземни, отново с Стандата БГ и днес ще ви покажа една битка с руският танк ИС-7. Този танк е Тир 10, както виждате, разбира се, тежък танк. По отношение на мобилност е добър и по отношение на бронебойност пак е доста добър за 10 тир танк, тежък. Доста добър. Битката се води на Пилсън или там както се произнася това. Затова нека се насладим на битката и да гледаме. Така, както виждате, минавам по стандартния за мен. Минавам по стандартния за мен път. За мен това е стандартният път, разбира се. Това е реплей, не е истинска битка. Искам да поговоря малко за танка. Доста е добър. Външният му вид е добър също. До тази битка ще бъде доста добра. Като за четвърта битка в канала ми. Ето вижте колко лесно може да го запалите да му вземете 5 на 6. Обаче за съжаление той има проръгастел и автоматичен нещо се. Сега мишката ще ме издумка. Мишката ме спущя. И мисля, че друг не е успявал да ме спуща. Сега и на тези двете Е50-темки ще им взема акъла. Сега гледайте какво го правя. Бум! Едната. Вижте колко лесно. Само 467. Колко бързо се трупа положи. Разбира се, не е като пътя с ауто взима по 700 или по 800. Просто... Сега тук става малко чакане. Той пак няма да успее да ме побие. Там сега нещо ще се сбутат BT-50. И ето той се показва. И аз го думкам, разбира се. Другата се показа, не ме пробива. Само ми наранява веригата. Сега ще ви покажа какво е да се сбавя МИС-7. Ето виждате, 508, чисто пожар 87, става 500 нещо се. Ето виждате чисто. Десни поражения. Сега е леопарда ще ме издумка, е това е. Никой повече няма на бъду. Май. Аре, грилът да отива напред, аз го пускам и да се остава там, да ме пази, че не съм на много живот. И 7 като цяло е доста добър танк. Аз поне за тежък танк го намирам за доста добър танк. Не може да се сравнява с Т-57 Heavy, защото двамата сравними ли просто няма шанс. Както виждат сега този вече да мина и да убия мишката. Но сега ще нанеса фатален удар. Файнбул. И сега това беше от битката. Продължаваме да търсим артилериите. Твърде бавен съм за да стигна до други танкове. Затова ще потърся артилериите и нищо няма да правя. Те са в единия край. Артилериите са ето тук. Ще търся тук. Както виждате, твърде съм бавен. Повреден ми е веригата, резервуарът и водачът, шофьорът. Затова тези неща повредили са, танка става най-бавен. Движи се като мишка. Като мишка, ама не като мишка истинска, като танка мишка. Нека сега да се помислят истинска мишка. Вие го гледате в момента както съм го гледал аз. Време на битката. Нанесъл съм 2000 поражения.
И да, това беше от реплея. Унищожихме всички. Дайте палец нагоре, ако клипът ви е харесал. Коментирайте, споделяйте и се абонирайте.